Тази сутрин продължава и ние и американците сме на финалната права. Три дни до изборите в България за президент. Пет дни за изборите има до тогава, разбира се, за изборите за президенти в Съединените щати. Соломон Паси в студиото и ще коментираме именно тази тема. Хилари Клинтон, Доналд Тръмп, кой, ако бъде избран, как ще повлияе и на България като политика. Добро утро! Добро утро! Много е интересно, че точно на днешния ден, 92-а година, е избран Бил Клинтон за президент на Съединените щати. Така че американците за пореден път са пред избора Клинтон или не Клинтон. Клинтон или не Клинтон, интересно ще бъде със сигурност, но компроматната война като че ли е във вихъра си. Нека да чуем част от изказванията на кандидатите. Such a nasty one. Такава гадна жена. Преди да дойдем тук, Хилари ме бутна и ми казва: «Пардон, извинете ме». Аз много учтиво и отговорих: «Ще поговорим за това, след като вляза в овалния кабинет». Впечатляващо е, че съм на трибуната след Доналд. Аз мислех, че той не може да приеме такъв мирен преход. Искам да направя Америка отново велика. Не смятам, че Хилари е способна. Доналд никога не ви казва какво смята да прави. Щеше да бомбардира, щеше да започне война с Иран. Руското правителство е замесено в шпионаж срещу Америка. Това е най-големият опит за влияние върху нашите избори от страна на руското правителство и лично на президента Путин. Ще заяви ли ясно Доналд Тръмп, че не ползва подкрепата на Путин в тези избори? Не познавам Путин. Той казва хубави неща за мен. Ако се разберем, ще бъде добре. Ако Съединените щати и Русия се разбират и се заемат с ислямска държава, това ще е добре. Шегуват се, остроумничат, но дали това е част от играта и дали сега предстоят най-мръсните номера? Ами това са безспорно най-опасните избори за целия свят, защото от Втората световна война насам светът не е бил изправен пред такъв избор. Това е избор между предсказуемото и непредсказуемото. Никой не знае какво ще... Ако Хилари Клинтон спечели тези избори, горе-долу може да се прогнозира какво ще стане. Колкото и да не обичат американците, те могат да предвидят какво тя ще прави. Тя е предсказуема. Тя казва какво ще прави, за разлика от Тръмп, поне в това го обвини. За съжаление, това, което Доналд Тръмп казва, много често веднага след това или малко след това го опровергава. Така че никога избирателя не знае какво точно той ще направи от всичките неща, които казва. Той става ли по-любим обаче? Последните данни сочат, че се изравняват, че е стопена вече разликата между тях и че дори Тръмп изпреварва. До сега като че ли в изборите в Съединените щати политиците се надпреварваха да докажат кой е по-добър, да докажат кой е по-честен. Доналд Тръмп печели с нещо друго. Той е откровенно лош. Той казва: аз съм лош, аз не го крия това нещо и аз съм изключително откровен с вас. А това, което избирателите най-много обичат в едни избори, това е откровеността. Той няма притеснение да покаже свои лоши страни, страни, от които всички други класически американски политици биха се скрили. Той го показва това нещо. Другото обаче се приема като маска, но като че ли е по-възприемчиво от хората, така ли? Да не казваш, че си лош непременно, хората да подозират, че предполагат, че имат лоши черти в характера ти, но да го маскираш зад усмивката. Популизма печели в световен мащаб, за съжаление. И в Европа популизма спечели с Брексит, с излизането на Великобритания от Европейския съюз. Добре, но успя ли Тръмп като несистемен играч да вкара и Хилари Клинтон в тази игра? На компромати, на жълто? Ами, тя не разполага с кой знае какви компромати за него, освен това, че не си е плащал данъците и освен това, че се е държал сексистки към жените или че е казал това или онова за малцинствата. Доналд Тръмп има привилегията да не е бил никога във властта. Когато ти не си бил във властта, имаш един изключителен комфорт на кампанията и той печели от това нещо. И да казваш: аз не съм като тях.
Да, аз не съм като тях, аз променям статуквото, аз съм новото лице, аз съм така. В момента в световен мащаб надделява като че ли тъмната страна на силата. Погледнете, ние нямаме силни играчи от светлата страна на силата. Докато имаме популистски играчи, които се появяват навсякъде по света, включително един много отдалечен, но също тревожен симптом, това, което става в Филипините. В Филипините е избран един президент, който започва да избива масово хора без съд, без присъда, които решава, че са наркодилери. И когато той започва да получава критики от целия свят, той казва, аз ще напусна ООН. Това иде да покаже още едно нещо, което е много важно, много важен дефект на съвременната система. Ние не сме реформирали системата на ООН, откак тя е създадена веднага след Втората световна война. Това, което се е случило след Втората световна война, отразява света преди 70 години. Днеска света е качествено различен. И ООН не може да реагира в подобни казуси. ООН не може да реагира и затова се създава втори център на властта. Това е така наречения БРИКС. Бразилия, Русия, Индия, Китай, Южна Африка. Това е новия център, който заема мястото на бившата Източна Европа. И един от големите дефекти на Запада е, че Запада не забелязва тая тенденция. Или си затваря очите. Запада си затваря очите пред тази тенденция. Забележете, че на времето, когато е създавана ООН, Съединените щати са искали да вкарат и Бразилия като постоянен член на съвета. Сигурно, защото те казват, не може три европейски държави да са в постоянни членове на съвета. А другите да не са. Извън тях само... Добре за нас, тъй като хората наистина се вълнуват и от изборите в Америка, кой ще бъде избран, за това как ще се отрази това на България. Двата сценария, можем ли да ги разиграем? Хилари Клинтон, Доналд Тръмп и кой как ще повлияе върху нас? Как ще повлияе Доналд Тръмп, не се наемам да прогнозирам и бих казал, че всеки, който се наеме с такава прогноза, трябва да има качествата на баба Ванга, трябва да е гадател. Доналд Тръмп е категорично непрогнозируем човек на този етап като кандидат-президент. Сега какво ще прави като президент, може той да влезе в някакви рамки, но това е въпрос на гадание. Това, че на него му дава предимство, че той не е бил политик до този момент, не е бил в тази игра, помага ли му и в компроматната война срещу Хилари? Отново на дневен ред са имейлите, които тя е изпращала от дома си, частен сървър. Изобщо, може ли да бъде очерена в последните дни така, че да загуби изборите? Забележете, републиканците натиснаха много солидно директора на ФБР. Той е под натиск от републиканското лоби в Конгреса. Конгреса надзирава ФБР и той откровенно влезе в предизборната игра с машинации, които голяма част от американците смятат, че са напълно незаконни и недопустими според тяхната практика. Тъй като споменахте и вие ФБР, нека сега да видим реакциите в Съединените щати, след като стане ясно, че ФБР отново разследва Хилари Клинтон. Пред избиратели в Охайо Клинтон отново се извини, че е ползвала личната си поща за служебни писма като държавен секретар. Направих грешка и съжалявам за нея. Сега искат да проверят пощата на моя служителка, но ще стигнат до заключението от предишното разследване. Президентът не вярва, че директор Коми умишлено се опитва да повлияе на изборния резултат. Това ще се отрази на вота. Хората се притесняват от случващото се и нямат много време за мислене. Не знам за кого ще гласувам, но искам поне да е за някой, който казва истината. Ако лъжеш за някакви писма, как да вярваме, че ще управляваш честно страната? Демократите искат официално обяснение от ФБР за публичната кампания срещу Клинтон на базата на писма, за които още не се знае как са свързани с кандидатката за президент. Можем ли да го тълкуваме като част от мръсната игра сега, последните дни преди изборите в Америка? Категорично няма никакво съмнение по този въпрос, че това е част от мръсната игра. Там играят и много пари и голяма власт. Това е човек, който практически управлява огромна част от света. Ако Хилари дойде на власт, тенденцията за глобализация ще се запази или засили. Ако Тръмп дойде на власт, тенденцията на популизма категорично ще се засили. Той популизъм е нещо, от което всички ние страдаме. Популизма е такова поведение, което не дава решения.
Популизма е такова политическо поведение, което лекува болестта с наркотик, с морфин. Той дава морфин на болния и казва, пий сега морфин и ще ти улекне. Той ще пие морфин, само че след известно време резултатите ще са трагични. Ние имаме един изключително сериозен световен проблем, който трябва да решаваме. В момента в рамките на ООН, в рамките на западния свят, в рамките на Европейския съюз, в някакви частични граници, това е проблема с миграцията. Миграционният поток с популистски решения и рецепти няма как да бъде контролиран и управляван. Смъртоносна инжекция може би ще бъде това. Ами вижте, ние трябва да очакваме в следващите 20-30 години някъде около 1 милиард африканци да тръгнат посока Европа. Европа е 500 милиарда, чакаме 1 милиард африканци да тръгнат към Европа. Това означава, че на всеки един европеец ще се падат двама африканци. Тоест, представете си, ние сме сега в студиото двамата с вас и до нас трябва да има още 4 африканци, които да бъдат приети и интегрирани. Притеснителното е, че най-вероятно ние трябва да ги издържаме отново от парите, които по някакъв начин успява да спечели Европа. Една от най-сериозните причини за това трагично развитие на миграцията в момента е това, че Запада стана много богат и много егоистичен. Ако не беше толкова богат или ако не беше толкова егоистичен, проблема щеше да се менажира малко по-лесно. Но сега при комбинация от тези два фактора има интелигентни решения, които могат да се предприемат, но тези решения не са популистки, те дори не са и популярни. Съединените щати остават в тази конфигурация богати и егоистични. Съединените щати са част от най-богатата западна прослойка. Само, че са малко по-назапад и тях тази вълна най-вероятно няма да ги засегне. И тенденцията, която преобладава в републиканския лагер и в огромна степен се изповядва от Доналд Тръмп, е да стават все по-егоистични, но ставайки все по-егоистични, те няма как да станат по-богати. Това е един такъв парадокс, че колкото по-егоистичен ставаш в обществото, толкова с повече си стреляш сам в краката. Ще стане ли и по света, ако Тръмп спечели изборите, говорим за популизъм, други лидери, които все пак развиват тезите си именно на тази основа, да успяват да спечелят? Ами, вие много лесно може да извадите архив как Тръмп беше подкрепен на изборите от британския евродепутат. Но сега ми изкочи... Фараш. Найджел Фараш, който отиде да подкрепя Тръмп за президентската му кампания. Популизма се обединява, но от това, че популизма се обединява, света не печели. Света само губи от това нещо. Затова и искам да върна топката малко и на нашия български терен. На нашия български терен също има много популистски каузи, които се защитават. Сред кандидат президентите виждате ли такива хора, които защитават популистската кауза? Има, разбира се, но имаме и много сериозни. Този път трябва да признае, че имаме и сериозни кандидат-президенти. Има хора с опит, хора с влияние, има и много интелигентни хора. Има, разбира се, и комични, има и нови лица, което е добре. Американците избират между двама, ние между 21. Кой има по-добрия избор? Не. И при американците има още няколко кандидата, още 2-3 кандидата, но те никой не говори за тях. Те са някъде в между 5 и 10%. Ако забележите числата на Хилари и на Тръмп, като ги съберете, те обикновено не дават 100%, да. Дават някъде около между 90 и 95. Оставащите проценти до 100 са за другите кандидати. Но в момента в нашите избори има един единствен въпрос, който решава избирателя. Да. То е следния. Дали иска да предаде цялата власт в ръцете на министър-председателя Бойко Борисов, както това беше направено през 2011 година. Това е големия въпрос, който решава българския избирател в момента. Може да го реши така, може да го реши иначе. Благодаря. Но трябва да си дадем сметка, че това е въпроса. Соломон Паси, гост на предаването тази сутрин. Ние продължаваме след секунди.